Как решихте да започнете политическата си дейност? Идеята за нова Европа се роди между хора, които споделяме сходни възгледи и идеали, принципи. Решили сме да останем в тази държава, да се учим тук, да работим, тук да създадем семейство и не може да стоим безучастни към всичко, което се случва. Трудностите, с които се сблъскваме всеки ден и желанието ни за промяна е основната причина, всъщност, заради която започнахме целенасочена политическа дейност. Избрахме за знак на нова Европа съзвездието Голяма мечка, съзвездие с малки и големи звезди. По същия начин Европейския съюз е създаден от големи и малки държави и ние искаме да имаме достойно място там. Българите са виждали Голямата мечка като волска кола, теглена от два вола. Това са символи на упоритост и трудолюбие. Какво всъщност характеризира либертарианството? Ако трябва да преведем или по-скоро обясним значението на думата либертарианец, ще сме най-близко до това, ако кажем човек вярващ в свободата. Политическо и гражданско призвание виждаме в нашия стремеж да помогнем на хората да си помогнат сами, като ги освободим от голяма част от контрола, който държавата оказва върху тях. Стремежът ни е да дадем възможност на хората да правят избор, да избират и съответно да отговарят за този свой избор, като така голямото ни призвание е да разтоварим държавата, да разтоварим данъците от хората, като им дадем възможност да живеят живота си както считат за добре, стига да не пречат на останалите. А каква е позицията на политическите процеси във Варна? Позицията ни по време на изборите 2011 година беше, че община Варна е едно силно място. Един двор обрасъл с плевели, който задушаваше желанието и поривите за живот. Като общинската администрация, общинския съвет и бившият кмет оставиха след себе си и след дългогодишното си царуване един умиращ град. Преди години се гордеех, че живея във Варна, както и много голяма част от хората, които живееха тук. В момента не е така. Техните обещания продължават с пълна сила да ни заливат, но на хората без морал, които направиха това във Варна, тези обещания изглеждат празни и лишени от смисъл. Протестите, които се случиха, които бяха през зимата, разлодяха един кораб, но той така или иначе беше тръгнал да потъва. Ние просто му помогнахме. Това е нашата позиция, тя остава непроменена и в общи линии се придържаме към позицията си от изборите 2011 година. Според вас какви стъпки трябва да бъдат предприети за подобряването на тази ситуация? Чисти отговорни политици с визия за България. От това за визия за България и за Варна и за града. От това имаме нужда. Варна именно това ще промени града и ще позволи да се гордеем отново с него. Трябва ни прозрачност, отчетност, публикуване на договорите, които общината сключва, което до сега знаете, че не се случваше, въвеждане на система за управление на качеството в общината и за контрол също така. Не на последно място, ние желаем да видим назначен частен и външен аудитор, който да следи всички тези процеси. Сертификация с система, която да координира работата на отделните звена и отдели. Желаем също така да видим тези стъпки извървени бързо от професионални екипи, от хора, които знаят как се прави бизнес, знаят как да управляват бизнес, тъй като по същия начин, по който се управлява един голям бизнес, се управлява една община, управлява се и един град. Важно е хората да виждат реална полза от данъците, които плащат, което в момента не се случва. Искаме този град да е чист и подреден, искаме да дадем възможност и предпоставка за повече културни събития и прояви съответно. Това ще върне доверието и на гражданите, това ще върне доверието и на инвеститорите. Варна има нужда от инвеститори, защото това са работни места и ние от Нова Европа вярваме, че може да постигнем тези цели.